Това видео ви показва как се получава гладка повърхност с метален ефект. Тази повърхност се постига в комбинация от Baumit Creative Top Vario и Creative Top Silk. За целта ще са ви необходими неръждаема стоманена маламашка и зидарска мистрия. Baumit Creative Top Vario се изтегля с неръждаема маламашка. След това прясно положената мазилка се изтегля в дебелина равна на едрината на зърното. След като се изчака да изсъхне, върху нея се изтегля Baumit Creative Top Silk, която запълва неравностите на структурата. Накрая мазилката се заглажда и излишният материал се отстранява. След като изсъхне, повърхността се шлайфа. Препоръчваме шкурка с качество P80. Шлайфането може да се извърши ръчно или машинно. Ако прахта не може да се отстрани с шлайфане, повърхността трябва да се почисти старателно. Отново се полага Baumit Creative Top Silk и се изтегля почти до нула. Излишният материал се отстранява. След като изсъхне, повърхността отново се шлайфа и почиства. Сега вече повърхността може да бъде отцветена по желание. В този случай сме избрали Baumit Metallic, който се изпръсква с бояджийски пистолет с резервоар. Baumit Metallic се пръска на вертикални и хоризонтални ивици. Baumit Creative Top. Доставя се във всички цветове от каталога Life. Baumit блясък в цветовете на дъгата. Ефект ръжда с Baumit Metallic. Baumit Лазур Casual. Baumit Metallic Platina. Baumit. Идеи с бъдеще.